Нятък. Здравейте, моите хора! Пей! Започваме нова казино сесия. Ма нова казино сесия, ма старата тематика. Предната сесия с 40 линейните игри много ми хареса. Игрите всичките много си даваха. Само, че този път разликата е, депозита е с една идея по-малък. Този път започваме с 300 лева депозит. И този път сме в друг сайт. Предната сесия беше в FBet-чето, като там видяхте, получите повече от перфектна. Сега следващата втора част на 40 линейната ще я направим в палмичката. Надяваме се и тук да дават както даваха там, но ще видим какво ще стане. Очудих се много между другото, защото първата част я направих буквално от един опит. Знаете, има много често сесии, в които ги правя с няколко опита. В смисъл, дошла ми е някаква идея, както първо за 40 линейните сесии. Правя първи опит, втори опит, третия опит, четвъртия опит. Няма сесия, не се получава нищо, нищо интересно не се случва. Та предната ми се случи от първия път, което определено ме изкефи много яко. Та сега реших да й дам и втори опит, да видим какво ще стане. Дано се получи готина сесия, пък вие знаете какво да правите. Да съскате пауза, да не пожелаете късмет и нека да фанем нещо готино. Айде, ще се включвам, ако стане нещо. Вот. Знаете ли, че колко отдавна съм нямал гроздоберски екран? Всякак видях тези грозда, гроздобера съм нямал много отдавна, наистина! Айде бе, баце бе! Абе, пей още една... Бе, да не е една колона, бе, там една седмичка служи още за някоя друга петичка, така да се изкефа хептен, бе. Бре. Ох, добре. Важното е, че почваме добре. Ма как ще завършим въпроса? Втората ни игра е 40 Lucky King, като и тя беше в първа част. Първата част се даде седмиците, дано и тук вземе нещо да направи се разприщи малко. Ма да видим какво ще бъде. Да видим този път шестичката. Шестичката този път още не съм я включвал, предния път беше доста успешна. Ама сега ще, между другото, много и давах на Lucky King, направя скъсах. Скъсах и баланса, нещо тръгна да се смъква. И шестичката умре. Добре, айде, има някаква линия. Ама не. Не. Шестичката умре, май да ви кажа. Тъй, влязох хора в авиатора. Тая сесия не е като тая сесия. Знаете кога влизам в авиатора? Когато ни трябват пари. Много често се случва да не дава пари. Добре. Много често се случва да не дига баланса, ама и много често се случва да дига баланса. Последно време се имал такива сесии, в които авиатора буквално ми оправил баланса от нулата, да се вика. Но, опа, май тръгна. Бе, и той пък ако съм влязал в първа врътка... Ау, тръгна. Не знам на колко да взимам. Давай. Давай моите коти. Давай моите коти. Ааа! Ааа! А! Добре бе, добре. Так му обяснявам как някой път връща. Върна! Вай. Това беше напрегнато. Тази сесия определено не е като другата сесия. Тази явно ще е по-трудна. Правя още някоя врътка тука и пак отивам на 40 линейните. Жив и здрав да си, авиаторче. Жив и здрав да си. Другата хора, 40 линейна, 40 бърни ход, знаеме, една от любимите на всички. Изключително ще се радвам, ако видя някой ден пак седмички, защото вече един път съм ги фащал. Вие вече сте ги виждали. Надяваме се да стане нещо тука. В F... Да, в F, чето изобщо я нямаше. 40 бърнинга, дано в памичката е малко по-добре. Сега ще видим. Не, и шестичката я няма тук. Вай. 40 лените нещо... А-а. Нещо ги няма сега. Вай, пак много и дадох на тая. Ма нали е 40 линейна сесия, викаме тъй повечко да им дам. Ма не. Така, пак сме в авиатора с последните 100 лева. Като гледам печалбите от тая сесия, няма да бъдат от 40 линейни игри. Но все пак, молим се авиатора пак да дигне малко. Добре.
Молим се вятъра пак да дигне малко и да, ако дигне ще се включвам. Ма чакайте, ще пак тръгна. Ао, пак тръгна. Как го целвам се момента, бе? Ай, че го изтървах тоя. Добре, айде. Ау. Тръгна. Давай. Лети, авиаторче, лети. Дай ми голям. Щях да кажа, дай ми го голям ти, но после ще го приемете, че стой. Айде. Поне 40 го спирам, задължи. Бът! Ей, направо чувствам се като бога на авиатора, викам. Браво, бе, добре, че го спрях на 40. Пак 10 лева взехме. Пак почираме на слот, бе. Ужас. Правя тук закръглям и пак отивам на 40 линейни. Определено, тази сесия няма да е печалбите от 40 линейните, ами си е баш от авиатора. Като гледам... Айде, на Флейминг Хота. Първата част на сесията 40 лейната беше страхотна. Добре, почваме. Беше страхотна Флейминг Хота. Много ми хареса. Надявам се сега и тук да бъде така. Дайте да видим какво ще стане. Още малко трябваше за гроздоберче. За пълен гроздобер малко трябваше. Но нищо, върна ни парите. Имам пари от джобо. Вече сме Bad Boys. Не знам дали го гледахте пича в TikTok. Трябва да сте го гледали. Той стана супер вайрал с неговото там клипче за Bad Boys. Как да станеш Bad Boy? Да, между другото пича така, на мен много си ме скефи, гледах мои другите клипове. Ами той па изобщо не е, в смисъл, готен някакъв е. Опа, добре, още. Вече сме Ептен Bad Boys. Кво беше то, бе? Ако искаш да бъдеш истински Bad Boy, трябва да правиш три неща. Едно, да гледаш канала на Петров Слот. Две, да чукаш яко машинки. И някакви такива работи, само че не. Неговия текст не беше такъв, нещо друго беше. Ама нали, импровизация малко. Така. Да си гледам аз играта, си да сме занимава с глупостия. Той път я няма, не. Просто 40 ленти тука не са. Определено не са. Ау! И това трябва да плачи добре. О, огън сме, бе. Добре. О, дигнахме баланса, бре. Първата 40 линейна, която дигна баланса. Мислих, че пак трябва да ходим към авиатора да ви кажа. Направо просто ми го помирисвах авиатора. Но добре, за сега сме си още в 40 линейни, защото искам този път да мина повече 40 линейни. Въпреки, че да ви кажа, като гледам няма много време, ще трябва да ходя на работа. Но добре, че почнах да ставам толкова рано сутрин, че да, имам време вече за снимане на сесии. Така, следващата по реда на номерата сме 40 Мега Кловър. Знаете, моята топ мразена 40 линейна игра. Въпреки, че във първа част на 40 Бърни Ход видяхте какво направи и беше уникално. Цял екран подкови даде, без една май. Да, една подкова нямаше. Представи се много добре, да я видим тук какво ще направи. Айде, стискайте палци. Ох, мислих, че са седмици. Ай, добре, направи го. Предната врътка, между другото, беше същата, не знам дали видяхте, само че вместо лаудовете имаше седмици и си викам аз защо не ги върза, пък аз забравих, че тук седмицата не е лауд. Да, както и да е. Добре. Първите стотинки на тази игра, да но видим още. Мисля, дойде време за шестичката. За шестичката да я пробваме тук, защо почнах да заиквам така? Добре, браво, портокаляк. Портокаляци. Само че як... Ой, дей. Добре. Добре, на шестичката имаме движение. Поне в тази. Между другото, май от всичките игри до всички 40 лени до момента, тази май се представя наистина най-добре. До сега всичко май си беше като цяло похап... Леле! Въй!
Браво, бе! Браво, бе! Сега, пак, трябва ли да кажа по средата, ако имаше лаут, какво щеше да стане? Но не, и така сме супер доволни, какво каза ти? Браво, тая ще почне да ми се изкачва леко-леко в класацията на любими игри, да ви кажа, от топ мразени, май ще почне да става игра, която харесвам. Въпреки, че мисля, че е много трудно специално, защото тази ме е яла. Ама, добре, играта, която дигна баланса, очудващо. Сега, въпросът е, какво да правим? Ще закръгля на 1200. И оттам на седне май ще ходим или и да сложим 1000 граница, ли викам аз? Не знам, сега ще го мисля. О, добре, и седмички. Браво, бе! Ами не знам какво да му мисля, май няма да му мисля. Тука сме. Тази нещо се е разчорлила жестоко. Така, следващата ни, 40 линейна, 40 супер ход. Надявам се този път да е малко с една идея по-добре поне, защото предния път беше тотално умряла. Да, дано този път е по-добре, сега ще видим какво ще бъде. Добре, почва с някакви линии, а то умрял, ма прави някоя друга линия, ма... И този път май нещо не ме кефи особено, да ви кажа. А, май нещо тръгна тук леко. Айде бе, на 6 сме. Базъкът за последно, да видим какво прави осмичката. Играйте разумно, каза Петров Солц. Сега за много от вас това може би... Ей, браво! За много от вас това може би сега ще бъде неразумна игра, но за мен дори в момента си разумна игра, сега ще ви обясни причината, поради която смятам така, е то, че аз си виждам в момента колко ми е горницата, знам си депозита и знам колко бих си позволил да загубя на 8 лева, т.е. аз си знам границата на загуба. Неразумната игра при мен би била, ако с тези 8 лева аз изчистя баланса до 0, тогава да, бих казал, че бих преминал към границата на неразумност, но за момента знам, закръгляме на 1300 и приключвам сесията, защото мисля между другото, че в момента горницата си е абсолютно перфектна за тегляне и да не взема така да си пренасилвам късмета. Да, това е края на сесията, а вие хора, внимавайте! Хора, не съм си спил кафето и забравям си репертуара много яко. Вие хора, внимавайте, не прекалявайте, играйте разумно, зацепих и винаги спазвайте златните правила на разумната игра, които съм писал долу в описанието под всеки един клип. Също така, абонирайте се за канала, палец нагоре, палец надолу, където ви е кеф, там го слагайте. Благодаря ви наистина, че бяхте с мен за поредна сесия. Това бях аз, Петров Слоц. Желая ви късмет, успех и до следващия път. Ху-ху-ху.